В писмо-отговор на Агенция Пътна инфраструктура до кмета Галина Стоянова се посочват дейностите, които ще бъдат извършени по ремонт на пътни отсечки на територията на община Казанлък. Предстои да бъдат обезопасени двете кръстовища при град Шипка и град Крън. Проектът предвижда изцяло нова вертикална сигнализация, хоризонтална маркировка и напречна шумна маркировка в двете направления на пътя. След съгласуване на проекта с областна дирекция на МВР Стара Загора, дейностите по него ще бъдат възложени за изпълнение. За пътя град Шипка село Дунавци има одобрена заявка за полагане на хоризонтална пътна маркировка и предстои да стартират дейности по полагане на крайни и осиви линии. Маркировката на всички пешеходни пътеки по трасето ще бъде обновена. Изготвен е и проект за постоянна организация на движението по пътя Казанлък Средногорово. Съставен е протокол и е решено в село Бузовград да бъдат изградени 3 броя изпъкнали изкуствени напречни неравности.